Здравейте! Аз съм The Razer. Ще готвим от Lidl. Сега да продължим с сместа, която направихме безлисвени видеа. Ама не! Чакай! Дай на мене! Ето това остана от сместа. Защото направихме няколко безмислени видеа. Не знам дали ще можете да видите нещо. И за това много се извинявам. Бъркам. Сега нека да разбъркаме. Сложил съм сместа олио и вода. Гледайте. Не пипай! Смене бъртовчетка ми. Туших ти главата. Не се ли гъби, ако обичаш. Какво бе? Налей ми малко вода. Я някой ден ще почна да снимам. И аз някой ден ще... Има възмездие. Значи. Какво правиш? Между другото снимам с таблета, който има само предна камера. С неговия. Моя по-голям и по-як. Много по-як. Да. Друг път. Мъкне. Ще мъкна, когато искам. Ще трябва да бъркаме доста време. Защото някой на име моето семейство не е купил миксер. Имахме, но той гръмна. Защото някой на име Йоана си играеше с него. Пип. Много малко батерия имам, за това, че може... 4%. Донеси ми тенджера. Нека да ти изтърса. Тя е малко непохватна и говори на измислени езици. Айде бе, бъркай се! Дете те вика. Не е вярно. Ще ми помогнеш ли? Дръж таблета. Йоана, плиз, помогни ми! Ще падне! Ето така го дръж! Чакай да видя какво снимаш! Ти не си назад, не! И така. Не бе, я не мога така да сигам. Не мой! Не мога! Не си гъвък! Стига да е, не се легави. Ох, ръката ми се свъна. Аз докато бъркам половин час вече. Ау, ръката наистина ме заболя. Тебе искам нещо да работа. Не си насочила нищо. Йоана! Как ще бъркам, мислиш? Няма да ядеш тогава, щом толкова ти е главата. Какво се сложи? Не ми пука. Ако виждате нещо, малко се съмнявам. Няма да го редактирам, трябваше да го кача на лайвстрим, но... Няма как да взема компютъра на столния на ръце. Аре бе, помогни ми, какво? Помогни ми! Не мога! Ха-ха, нямаш батерия. 15%. Нямаш хич план батерия. Имам съвсем малко батерия. Аре бе, помогни ми! Какво? Ако искаш бъркай, ако искаш дръж камерата. Добре, ще спъкам. Ай, беге, тук.
Ето така се бърка. Се бърка. Видеото. Голямото бъркане. Аплодисменти. Трябваше да са две яйца, но някой на име дядо ми не можеше да се сети да купим. Чакай да видим какво следва. След като разбъркаме. Донеси ми 2 лъжици. Бързо! Къде? От долния етаж. Аз обичам ли те? Мисля да видеото да е на няколко части. Как се приготвят мафини ще се казва. Мисля това да е за първа част. Втора част ще я снимаме по-късно, когато някой се сети да донесе лъжици. Добре, благодаря за първата част, че ме гледахте и